Добър вечер на всички. Здравейте. Благодаря за вашата подкрепа. Много хора виждам тук. Както всички ви знаете, аз живея в Шейново. Моите роднини също живеят в Шейново. Моите приятели живеят те в Шейново. Всички ние живеем в Шейново. Всички ние трябва да направим всичко възможно за това село, да го направим малко по-чисто, по-подредено, едно място по-добро за живеене. Има много проблеми в Шейново. Накъдето да се обърна, последните месеци вървя и гледам падащи сгради, улици мръсни, центъра мръсен, всичко е потънало в една мизерия. Да не говоря за гробище, защото там е друг проблем. Другото нещо, което искам да знаете от мен, че ще бъда за всеки един на 24 часа на линия. Всеки един може да дойде при мен, аз нямам хора, аз съм човек като вас. Всеки може да се изложи проблемите, да говори с мен и да вземем адекватно решение да решим проблемите на това село, защото проблемите са много. Но мисля, че с всички ние, ако се съберем с общи усилия, може да направим това нещо възможно, може да направим Шейново едно по-добро място за живот, както за нас, така и за децата ни, както и за бабите ни, така и за всички нас. Всичко е оставено в момента на произвола на съдбата. Никой не работи за нас, никой не начува. Аз ще съм човека, който ще ходи, ще представим селото, аз ще работя да се решават нашите проблеми. Това искам да ви кажа. Другото, което е, нека всички на 27-ми да излезем да гласуваме за едно и за един по-добър живот в село Шейново, както и за един по-добър живот в община Казанлък с номер 56. И се надявам всички ви да ме подкрепите. Благодаря ви. Какво мисли за бившия младежки дом, който го оставяхте да се съсипи и спортната ни база, стадиона, понеже са общинска собственост? Какво мислите по този въпрос? Преди 6 години тук в село Шейново, в местото, дойдоха млади хора, трениращи футбол в Казанлък, с идея стадиона да им бъде предоставен, те да изградят трибуни, санитарен възел, за да може да се ползва и от населението на село Шейново, и от тях като любителска футболен клуб. За съжаление обаче, ръководството на община Казанлък отказа това да се случи. Каква е причината? Не знам. Но искам да ви кажа, че като съветници сме задействали, за да може стадиона да бъде ремонтиран в Шейново. Така или иначе нищо не се случи, но въпросните хора, които искат едва да тренират в Шейново, стоят и чакат. Да, още се направи по-късното освещение. Имаме места, където лампите светят примерно 15-20 минути, спират 20 минути, няма, после пак светват, после пак ги няма. Това трябва да се види, да се отиди, да се разговори с компетентни спорт органи. Все още не съм тръгнал, все още няма как. А всички ние трябва да се съберем, да направим пак събрание, да решим, защото кога аз за мен наистина трябва да се върни празника на 6 май. Виждам, че има други предложения, не знам другите хора какво мислят. Затова нещо аз, когато се помня празника, е бил винаги на 6 май. Има по-възрастни хора, не знам кога е бил. Пак заедно трябва да се съберем да го вземем това решение